Време да чуем мнението и анализа на Димитър Енчев, управляващия партньор в Postcriptum Ventures и съосновател и член на борда на CWP Global. Добър ден, Димитре. Много се радвам да ви видя и благодаря, че приехте поканата ни. Путин сбърка с Блицкрига. Въпросът е обаче, европейците сбъркаха ли също с очакванията си за бързо въздействие над Путин с твърдия подход и наложените санкции? Аз не знам дали някой е очаквал бързо въздействие. Ако е така, по-скоро е бил наивен. Европейците сбъркаха в това, че се предовериха в един опасен и ненадежден партньор. Нещо, което беше пределно ясно, поне от 8 години насам, ако не и по-дълго. Резултати от това, което в момента Европа предприе като реакция към военизирането на природните ресурси от страна на Русия, резултати няма как да имат дълго. Нали? Европа в момента е в отбранителна позиция. Добре, но въпросът е енергийната сигурност на Европа стана ли залог и на политическата парализа? Т.е. колко трудно е за политиците всъщност да пренастроят своята стратегия спрямо Русия и възможно ли е това нещо? Възможно е. Няма как да имаме в така индустрия като енергетиката, където инвестициите отнемат години и десетилетия, няма как да имаме бързи резултати. За съжаление, в момента плащаме цената от дълги години недълновидна политика в цяла Европа, не само в България. В България също, но и в Германия, примерно това, което те направиха да построят Северен поток 2, да си продадат газовите на хранилища на Газпром. Това са за мен е немислими неща. Mm-hmm. Така че в момента всички плащаме цената за тази позиция, в която сами се вкарахме. Тази твърда позиция, може ли европейците да си позволят да я отстояват спрямо Русия? Европейците в момента продължават да купуват и природен газ, и петрол от Русия. Позицията не е твърда. Позицията на Русия е твърда и тя ескалира, понеже това е единственият им начин те да имат някакъв шанс за приемлив мир. Това, което Европа трябва да направи, е да не се поддаде на първичната реакция и да мисли малко по-стратегически, да разбере, че това е маратон, не е спринт. И да сме малко по-умни, по-хитри, както руснаците, както Путин е, в дългосрочната си позиция. Конкретно, Европа няма абсолютно никакъв проблем в една средносрочна времева рамка да се диверсифицира изцяло и да не зависи от руските енергийни източници. В момента очевидно зависи, затова сме в тази криза. Добре. Днешно време светът е пропаганда и светът е политика, но трябва ли да си признаем, че в крайна сметка Газпром в един краткосрочен период от време ще бъде един от доставчиците на газ за Европа? Можем ли да минем без? Защото страни от политиката, страни от какво говори прагматичният трезв поглед? Вижте, тук в момента Газпром доставя газ на Европа. Това е, както казах, това е маратон. Това е състезание на кой ще мигне първи. Руснаците не могат вечно да не извличат газ от находищата си. Това ще ги повреди, така да се каже, перманентно. Те естествено търпят и финансови загуби. Това, което Европа може да направи в краткосрочен план, вече се прави. Нали? В момента Европа търси всичкия втечнен газ на света, почти в Европа. Затова цената е толкова висока в Европа. В краткосрочен план това. В дългосрочен или в средносрочен решението е диверсификация, включително да се рационализират процесите за разрешителни и строеж на алтернативни източници, като вятър и слънце, които са в пъти многократно по-евтини от цената на природния газ в Европа в момента.
Искам още един аспект на тази сложна ситуация, която безспорно ще доведе до сериозни промени и също така при преразпределяне на съотношението на силите и на влиянието. И тук имам предвид дори в рамките на самия Европейски съюз, защото припомням Германия със своята развита, най-развита газова инфраструктура и с своите входни капацитети всъщност го играеше като разпределителен център за европейските икономики, което всъщност и даваше и такава сила, която беше непропорционална спрямо другите икономики. Сега обаче виждаме как страни от юга, като Италия или Испания, например, успяват да се адаптират много по-бързо в тази среда, отказвайки се от Русия. Между другото, Симона Телепетри от Брюгел разсъждава и в тази посока. Ще видим ли стратегическа промяна в баланса на силите в Европейския съюз и доколко отслабва всъщност силата на Германия? Ами, Германия, според мен, е... На всички е ясно, че политиката, която тя води, към която частично тласкаше Европейския съюз, в момента не ни постави в тази ситуация. Част от германската политическа класа беше купена от Газпром и затова Германия е толкова уязвима. Следствие на тази криза тя ще загуби много, ще има деиндустриализация и така нататък. Със сигурност ще има пренареждане, може би, до някъде на политическите сили и със сигурност влиянието на Русия върху Европейския съюз ще намалява. Дните му са преброени. Това е ясно. На всички вече е ясно, че Русия е ненадежден и опасен партньор, доставчик на енергийни суровини. Но, може би, ако като говорим за Германия, да обърнем малко внимание на България. Ние сме част от този кръг. Ние сме, може би, на другата крайност. Тоест, колкото Германия е в недобра позиция, ние релативно, като държава сме, може би една от най-добре позиционираните държави в Европейския съюз. Въпреки, че сме зависими до голяма степен от руски газ, бяхме, ние потребяваме относително доста малко количество газ. Може би едно от най-малките нива в Европа. В комбинация с това, ние сме огромен производител и износител на електроенергия. За първите 6 месеца на годината България изнесва 6,6 тераватт часа електроенергия, което е на тези цени в момента, които са около 1000 лева на мегаватт, вчера 1200 днес. Това означава всеки месец българската държавна енергетика изнася ток за милиард. За 1 милиард лева всеки месец. В комбинация с това успява да снабди домакинствата, които имат най-ниските цени в Европа, и индустрията, която също има субсидиран ток. Така че това е една огромна конкурентно предимство за България и за българските домакинства реално. Въпросът е как да се възползваме максимално добре от тази ситуация. Естествено, ако политиците имаха визия и гръбнак последните 10 години, можеше много по-добре да сме, защото можеше в момента към тези 6 тераватт часа да сме прибавили още 6 тераватт часа произвеждане от ВЕИ, които са дори още по-ефтини и съответно повече печалби ще да влизат в страната. Но за съжаление, визията и така дългосрочната стратегия... Добре, но това важи и за целия Европейски съюз, защото колко откровени бяха всички европейци в този преход, когато отново се връщаме към старите базови мощности? Абсолютно. Просто в момента няма избор. Не ли, че са наистина? Ето за цялата тази, за цялото това лицемерие. Ние частично, тук е много сложен въпрос, защото частично кризата в електроенергийния сектор е предизвикана от климатичните промени. Виждаме всичко какво става с нивата на реките, затова изключват ядрените централи в Франция, затова не могат да се снабдяват електроцентрали в Германия и така нататък. Тоест, тук влизаме в един порочен кръг, за да реагираме на енергийната криза. Ние пускаме въглищата, но това реално води до още повече климатични промени, които
които правят нещата по-сложни в производството на конвенционална енергия. Затова отговора, решението на всички тези въпроси, на въпроса с енергийната сигурност, въпроса с санкциите към Русия, за въпроса с климатичните промени и за въпроса с цената, е нови вятърни и соларни мощности. Mm-hmm. И в момента, нали, затова е толкова за мен е неадекватна реакцията и не бърза, защото в момента в Европа и в частност България отнема 5 години да изкараш разрешителни, да построиш една вятърна електроцентрала. 5 години само за разрешителни. В момент, в който сме в огромна криза. Това не е нормално. Това е една администрация, една бюрокрация създава изкуствени пречки към единственото решение, икономически и геополитическо, на ситуацията, в която сме. Димитър, само към България. Вие споменава се, че България е от малките потребители на природен газ и това е факт. Но въпросът е, че в зимните месеци се очертава един дефицит. Сега, вие смятате ли всъщност, че е разрешим този проблем? Пак казвам, страни от политиката. Абсолютно разрешим е проблема, ако как? Не се опитваме ние нарочно да го направим по-лош и да се вкараме в ситуация, в която ще стане прекалено късно да се реши. Ами как? България потребява 3 милиарда кубични метра газ. Един, да кажем, идва от Азербайджан, може и повече, ако не си пречим по тая линия, но както и да е. Основно се ползва за отопление. Ние не произвеждаме електроенергия, голямо количество от природен газ. Най-голям потребител е Топлофикация София. Втория най-голям потребител е рафинерията на Лукойл, която така или иначе се снабдява с руски газ чрез руски посредници. Те се знаят как. Така. Ние тази природния газ, който ползваме за отопление, с този излишък на ток, който имаме, спокойно може да си запълним, да си решим, нали, нуждата. Да не говорим, че всички топофикации, те могат да работят и с деривати на петрола. Но дефицита, който от газовата асоциация, българската газова асоциация изчисляват за зимния период на денонощия между 5 и 7,5 милиона кубически метра, към момента това е дефицит, който трябва за общо целия зимен сезон от октомври до април е 1 милиард и 500 милиона кубически метра. Тоест ние имаме една дупка. Вижте, значи експертите, които имат някакъв техен интерес, и особено политиците, mm-hmm. много обичат да правят нещата сложни, да създават мъгла, добре, а те нещата всъщност не са толкова сложни. България потребява 1,5 милиарда милиардни кубически метра, казахте. Това е дупката. Това, грубо казано, са около 15 тераватт часа теоретична енергия. Да си говорим с цифри, аз съм предприемач, инвеститор, обичам да говоря с цифри, не да правя мъгла. Така, 1,5 милиарда кубични метра са 15 тераватт часа. От тези 15 тераватт часа ефективността на един топлитрен бойлер, да кажем 80%, стават 12 тераватт часа дупка. По думите на газовата асоциация. Реално не е толкова, но да кажем да приемем техните цифри. 12 тераватт часа. Ние сме изнесли за първите 6 месеца на годината 6,6 тераватт часа. Умножаваме по 2, това прави 13 тераватт часа. Тоест, ние имаме предостатъчно електроенергия. Сега, тук има един друг момент, че като ползваш електроенергия, ако ползваш в термопомпа, ти от една единица, 1 кВт час ток, правиш 4 кВт часа топлина. Ползваме климатика 1:2. Тоест ние от тези 13 тераватт часа, които изнасяме, може да произведем в най... ползвайки климатици, може да произведем 20 и нещо тераватт часа. Но това е приложимо за следващата зима, евентуално. Ами не, и за тази зима е проблем. Да, няма да е лесно, няма да е business as usual. Но в момента имаме война в Европа, която война няма как на нас да ни е супер комфортно и да не понесем някакви малки неудобства. Да. Като имаш една огромна империя или страна с империалистични амбиции, която ти е обявила война. Нали, няма как да е business as usual. Добре. В края,
инфлационният натиск се отразява във всички части, бизнеси, без значение и при повишени разходи. В сегашната ситуация кой има предимство? Старите традиционни и капиталоемки инвестиции в енергетиката или възобновяемите енергийни решения? ВЕИ решенията са драматично по-евтини от всичко друго. Ние сме в пъти по-евтини. Ако сравним с цената на природния газ, произвеждането на електроенергия от природен газ, ние сме 10 пъти по-евтини в момента. Така че това, че има малко инфлация в вятъра и слънцето, тя не е много голяма, не променя по никакъв начин нещата. Не говорим за огромни разлики. България като цяло, както казах, е добре позиционирана от, за съжаление, тази тежка криза. Ние може да релативно, спрямо другите европейски държави, да извлечем ползи, понеже две огромни индустрии, които не бяха така, се събудиха, енергийната и оръжейната, виждате с ръста с 40% на годишна база. Да. Така че ние можем да излезем от тази криза релативно добре. Въпросът е да не се застреваме сами в кръка, както и на един израз. И да не се обвързваме с нови дългосрочни договори, които да убият евентуално една подобна стратегия. Абсолютно. Това ли е рискът? Има ли го този риск? Има го, естествено. Тук се го хвърлят някакви цифри, говори се за... Надявам се всичко, което се обсъжда, да е за някакви спот сделки, краткосрочни договори или в рамките на съществуващи договори, защото това наистина ще е пагубно, ако се обвържем дългосрочно с някакъв договор. Шансът да наснабдят зимата, според мен, е какъвто и договор да подпишем, не е голям, защото това е стратегията. Те вълнизират в момента енергийните доставки. Но въпреки това... Просто ние да си се караме вътре в рамките на Европейския съюз обществата. Вижте какво става в приятелските държави. Унгария купуват на рекордно висока цена газ. Сърбия, единствената държава в Европа, която не е наложила санкции на Русия, те имат някакво количество, което е на преференциални цени. Останалото си го купуват на индексирани борсови цени. Горе-долу на същата цена, като всички останали. Така че тук, дори ако сме цинични и оставим на страна огромната трагедия и цивилизионния избор, който трябва да направим, и кажем, окей, тук трябва да си гледаме икономически интерес. Еми, икономическият интерес е диверсификацията. Така че един дългосрочен договор би бил пагубен за България. Димитър, много ви благодаря. Много се радвам, когато винаги разговарям с вас и винаги сте добре дошъл в предаването ни. Благодаря и аз за времето.